Какво трябва да направиш, ако настъпи щета в дома? Първото, най-важно нещо е да ограничиш въздействието на риска. Ако има ВиК авария, трябва да спреш водата. Ако има късосъединение, трябва да спреш тока. Ако има пожар, внимавай с водата, спри тока и не се бави, обади се на пожарната. Ако има кражба чрез взлом, трябва да осигуриш къде ще спиш, т.е. да осигуриш вратата. Каквото и събитие да настъпи в дома ти първо трябва да спреш въздействието на риска. Второто нещо, което трябва да направиш, е да си осигуриш документ, ако такъв се налага да имаш. Например, при кражба чрез взлом трябва да се обадиш на полицията и в едноседмичен срок ще получиш документ, който удостоверява, служебна бележка, която удостоверява влизане в дома ти с взлом. Ако е пожар, това ще ти даде пожарната. Ако е природно бедствие и то не е отразено в националните медии, ще се наложи да отидеш до метеорологичната служба или до кметството в града, в който или селото, в който живееш. Но ще се наложи да имаш документ, който удостоверява настъпването на точно този риск. Защото в предишните видеа ти споделих, че застраховката на дома не покрива всички рискове. Тя покрива повече от 20 риска, но трябва да бъдат точно тези рискове, така както са описани и приети от застрахователя. И третото важно нещо, което трябва да направиш, е да докажеш пред застрахователя за претърпяната ти загуба. Това може да бъде онлайн оглед, могат да бъдат снимки, може да се наложи на място да дойде вещо лице и да направи опис, може да се наложи инженер да даде становище или да дадеш оферти. Това зависи изцяло от това колко качествена е полицата ти и колко добре е изключена тя, но твой ангажимент е ти да докажеш размера на претърпяната от теб вреда. Когато предоставиш исканите от застрахователя документи, а именно служебна бележка или документ за настъпването на риска и е направен оглед, предоставил си банковата сметка, до 15 дни след това ти ще получиш полагащото ти се обезщетение. Всички тези неща е добре да ги знаеш. Но ако не ги знаеш и не обичаш да ги помниш, препоръчвам ти да внимаваш с кой сключваш застраховката си, на кого доверяваш застрахователните ти интереси. Добър застрахователен брокер. Добрият застрахователен брокер първо ще те ориентира в пазара според твоите нужди. Второ, само от сравнението на цените ти ще подобриш цената поне с 10 на 15%. И за добрия застрахователен брокер, освен че прави това като професия, той има процедура по завеждане на щети. Аз не мога да ти кажа как да намериш твой застрахователен брокер. Сърцето ти ще ти го каже. Послушай го. Все пак ще ти дам 3 точки, за да определиш дали застрахователният брокер, който си харесал, ще ти върши работа. Първо, задава ли ти той въпроси, слуша ли те? А твоето усещане какво е? Ще се притесняваш ли, ако имаш някакво съмнение да му вдигнеш телефона? Ако имаш съпротиви, това не е твоя човек. С твоя застрахователен брокер трябва да имате доверие и да се радвате да се чуете. Второ, има ли екип? Със всеки се случват неща. Може да има той житейски изпитания, нещо може да се случи с него. Някой трябва да продължи да се грижи за твоите интереси, особено при щета. И третото важно нещо е, има ли той процедура по завеждане на щети? Имаш ли застрахователен брокер? Коментирай. Вярваш ли му? Ще се радвам да чуя всяко твое мнение. Ами толкова за днес от мен. Благодаря ти за вниманието. Бъди здрав и не се колебай при застрахователна нужда да се свържеш с мен.